Здравейте на всички! Аз съм Мега Про BG1 и Аз тук съм с Night мене Fury. Night Fury и сега ще снимаме клипче. Това е един сървър, Да, Irony Craft. това е втория епизод. Да, Е, си бронята. Така, и И направихме една фермичка и ще ви закарам към WarpXP. Ето я нашата фермичка. т.е. аз си правих. Да, аз направих стените и тавана, ама той сложи глас. Чакай, някой ми пише. О, боже. What the И fuck? аз сега имаме нови неща. Двоетажно легло. Ето, тук всички нови неща. Това е честа за храната. Печките. Да. И ето е отвън къщата. Същата е. И тук направих така, за да не се гледа дървото и да не е грозно. Ама тук. И сега ще вземем по един меч, нали? И аз ще килна крипъра! Да. Аз съм с хубавия меч. Дай да им покажа хубавия меч. И хубавата кирка трябваше да им покажа. Май са, само меч. Да. Сега гледа се завълна и ще убия. Така. И ето. Крипър, виде! Fire Respect 2. Човек, крипър, човек! Къде? Его. Къде е да го поразя? Ладно. Къде е да го поразя? Его. Стои като пич. Гледай, трябваше да го снимам аз. Его бе, слепок! Видях го, бе! Това. Опа. Ох! Да ти тъпото. Така. Сега отиваме на WarpXP. Ясно. Опа. Нещо много ми се бъгва и... Така. И още трябва... Крипъра гръмна. И още такова, Ето, виждате, че ги подпавам. Лук! Дропна ми лук! Много ясно да ги подпаваш, вече е Fire Respect. Да. Аре бе, не се бутай в мен, пълва съм по-нататък. Зомби. Аз чекам на мен да съм си станал от моята страна нещо. Аз съм по средата и трепам от всекъде. Един се качи, не как си при тях, не знам как става това. Да го убият дърво. Да му вземе айтемите. Ама той се го взема хубав вече. Той плюс това ядно. Ама човек, аз това не знам как се влиза тук. Аз знам. Аз не знам. Ще изстреляме една ендерперла и сме вътре. Верно. Как не се сетих. Аз почти съм 28 левел. Аз съм 5 и... Аз ще стана 30. Може да ги разведем някъде по мола. По мола. По кафенца ли ще пие? Да. Кафенца. Дай хубавия меч. Сега аз ще направя 10 левел и ще тръгнем. Аз като направя 30, тогава ще тръгна. Аз съм 30, ара тръгвам. Чакай, още 2 левела ми трябва. Аре, аз тук може да си енчанта Iron Match за 30 левел. Добре, 10 левел. Енчант мисии, ако искаш. Добре. Кирка или меч? Кирка, имаме и кирка, става и меч. Обаче ние си имаме от всичко. Фърлям лъковете. Форшън! Знаеш ли каква кирка ми се падна? Каква? Форшън 3 Efficient 4. Форшън е супер. Айде отивам на това, на мол. Ти отивай ги развежда и аз ще ги цепа тук за XP. Някак друг ми дойде. Да, ето го мола. Ще колко е хубав. Така. Приеми. Опа. Опа. И да прави грешки.
Тук има колички. Аре да се вози. Ще купа 2 колички. Добре. Ама къде ки се вози? Тук. Аз ще разгледам другите магазини. Човек, аз ще купа такива релсички да си направим влакче. Окей. Само че ми свършиха парите. Колко Там има брони. Ето. това е. брони. Сега ще изхвърля един малко ротен флеш. Изхвърляй си, аз да не вземам някое, ще избягам. Аз съм взел 6, да и аз се разхвърлям. Ремонт итъм. Литерал на теб едно не ти се ремонтна. Сега ще се кача. Снимай ме за малко с Optifine Bot. Чакай, къде си? Ето. Къде си, бе, човек? Гледай към фонтанче. Снимай ме, да видиш как ще се кача. Сега след малко ще го видиш върху. Снимам го. Вижте, това е Боби Крипър. И той почти се изкачи. Но върху Глостона май не може да се качи. Аре иди, аз след малко ще се кача. Чули? Къде развеждай. Тук е за полшанки. Всички полшанки тук. Обаче... Качих се! Ела да ме снимаш. И ето го нашия приятел Боби Крипър. Качил се. Чакай. Боби Крипър на върха. Сега гледай какъв величествен скок. Ако обърна ми взима ятелите. Не умрях. Добре. Да се качим на втория етаж. Вижте какво хубаво асансьорче. Много обичам такива асансьорчета аз. Лифт. Вижте колко е приятно. Обаче на мен не ми е приятно, защото тук при мен има една муха. Ме дразна половин час. Тук си сядате, обаче тук няма. Я чакай да пробваме да се докупа. Не можеш, тук няма такъв плагин. Доста. Мите, гледай са. В някои сървъри се Пич, гледай. И той падна. Сега къде е? Видях го. Изчакай нагоре. Ама аз слизам долу. Абе, как ма тролна. Ти скочи от някъде. Ти по асансьорчето ли ще слезеш? Да. Следващия клип може да снимаме в Будикрафт, защото там имаме много яка къща направена. Не, следващия клип ще снимаме в наш сървър. Ще правим survival. Моя сървър имам... Знаеш ли как слиза по-бързо, като задържиш shift? Така ли? Да. Аз вече съм слязал. Човек, как отиваш на втория етаж? С асансьор. Искаме тук да се кача. Тук има магазини. Втория етаж ще отива с асансьор. Няма асансьор към втория етаж. Виж, тук има едни тераски. Има магазини. Тук не знаем как се отива. Тук има стълбички при тези оградки. Сега ще проверим. Да, има стълбички. Ето ги. Вижте колко разноцветни са. Аз пък съм от другата страна. Ето другите тук. Аз съм от другата страна вече. Къде си, бе, човек? Тук от другата страна, където си ти. Ето ме. Ето те, ти пиде от себе. Ето виж. Видях ти никъде, видяхте. Тук има... Сега ще ти кажа. Тук има диаманти. Строителен магазин. Супер. Строителен магазин. Сега ще ти кажа какво има в строителния магазин. Аз си взех малко... не да, такова. Я тук да видим. Тук са енчантинг румите. Даже и наковални. Хубаво. Да. Има така. Супер, тази отваря, обичам за XP.
И сега ще идем от другата страна. Що слезе, бе, човек? Трябваше да се тъпа. Чакай. Мината. Аз забравих откъде да се качи. Да. Ела бе, тук си има стълбички. Къде са там ли са, бе? Да. Бах ти бавника. Ще следя с Optifine. Много си бърз. Айде, кой стигне първи, горе е пич. Кой е втория буклук? И тук какво има? Аз тия вече ги разгледах всички. Аз не съм ги разгледал. Само да ги разгледам и ще спирам клипа. Не! Защо? Така. Тук има кабелстон. Това е магазин, строителен магазин. Това тук е за Руди. Това тук е за Руди. Мараза Рудка. Чули ма Рудка. Без Руда Рудка. Да, и това беше епизода. Искам да ти подаря едно нещо на края на епизода. Дръж. Какво ще ми подариш? Релси. Ама виж, имам 11 от хубавите. Добре, браво. Това беше за епизода. Това беше от мен. Night Fury BG и Mega Pro BG 1. Чао!